Здравей и добре дошъл в семейството на iStyle. Щастливи сме, че се присъедини към нас, независимо дали пазаруваш в магазините или онлайн. Ние в iStyle сме твоите Apple експерти и това е най-доброто място, на което ще откриеш екосистемата на Apple. Ние предлагаме пълната гама продукти Mac, iPad, iPhone и Apple Watch заедно с внимателно подбрано портфолио от аксесуари. Търсиш си нов iPhone? Ние имаме всички последни модели, както и услуги, които покриват всичките ти нужди от първоначално инсталиране чак до застраховката. Ние вярваме в дългосрочните връзки. Като член на програмата ни за лоялност, ти можеш да се възползваш от специалните промоции и точки за намаления за бъдещи покупки. Не забравяй, че ние сме и авторизиран Apple сервис. Всички твои Apple продукти са в сигурни ръце. Тук в iStyle ние се стремим да ти предлагаме най-добрите услуги, които един клиент на Apple заслужава, на живо и онлайн. Ще се радваме да се видим отново скоро!